Добре дошли обратно в моя канал. В момента се намирам в София. Вчера се преместих и бях си казал, че ще се преместя чак след състезанието, защото самата подготовка ще ми е по-спокойна в Пазарджик, защото там просто няма какво да се прави, така или иначе. Тук в София подготовката най-вероятно няма да е толкова спокойна, но растежа на канал ми е по-важен от самата подготовка. Това не значи, че няма да ям както трябва или да тренирам нещо такова, а просто искам да съчетая двете неща, което ще е малко трудно, няма да ви лъжа, но ще дам най-доброто от себе си и се събудих преди един час. От днес ще ставам в 8 и ще си лягам в 12, по този начин ще мога, нали, да върша малко повече неща през деня, защото тук никой не става в 4. Вчера ден ми беше изключително натоварен, цял ден на крак и днес се събудих с 1 кг, даже килограм и половина по-лек от предишния ден, който е супер, защото и в огледалото виждам, че съм само за един ден съм изчистил значително. Тъмън си доспих кафето и сега ще се оправя. Трябва да намеря отверка, да мога да си завия краката над телевизора, защото в момента е малко нестабилен. А не искам да падне и да се щупи и след това ще ходим да тренираме. Все още не съм сигурен в кой фитнес ще тренирам. Най-вероятно ще посетя няколко зали преди да взема решение. И заедно с кафето изядах един протеинов бар. Ето тези протеинови барове си закупих. Това са единствените, които не ми причиняват проблеми с стомаха и са вкусни. Така че силно ви ги препоръчвам. Поне аз ги харесвам много. Току-що се изкъпах със студена вода, защото бойлера не ми работи поради някаква причина. Вчера си работеше нормално, но днес сутринта като станах, нямаше топла вода. Собствените казаха, че ще пратят някой утре, т.е. днес трябва да се къпа със студена вода, което не е много приятно, особено предвид, че е зима. А сега ще ви покажа как изглеждам, защото направих доста прогрес от последния път и вече от сега нататък ще ви давам апдейт доста по-често. И по този начин ще следя и аз как изглеждам. Теглото тази сутрин беше 98,6. И съм готов, естествено, тениска на Above the Rest. Георги 10 за 10% отстъпка от вашата поръчка. Най-вероятно първо ще тренирам и след това ще пообикова. Не съм сигурен дали ще успея да снимам тренировката. Ако фитнесът е претъпкан, дори няма да се опитам. Но ако има приемливо количество хора, ще снимам.
Та току-що привършихме тренировката и не съм ви казал, но си промених сплита. А сега тренирам гърди и гръб в един ден. Това е едната от тренировките. Втората тренировка е, която направих днес, в която правя рамене и ръце. И накрая завършвам с прасец. И третата тренировка е крака. Тренирах бутащи, дърпащи крака преди и го смених, за да ми е по-интересно. Да, и следващите няколко седмици ще сменям сплитовете постоянно. Защото когато правиш една и съща скучна тренировка, става малко трудно да се добреш до залата. А сега, както съм в подготовка, желанието за трениране започва да изчезва малко по малко. Така че постоянно ще сменям, постоянно ще пробвам някакви нови неща, за да ми е интересно. И да, аз съм за структурирана програма. Но на този етап няма да успея да кача мускулна маса, а това как комбинирам мускулните групи няма кой знае какво значение. Стига да стимулирам мускулната група достатъчно, че да я запазя, т.е. да не губя мускулна маса. И последното е, че сега като нали, съм по-изчистен и е много яко, например, днес правих рамене и ръце, да се гледаш в огледало, да се понапомпиш, като цяло да видиш за какво си се трудил толкова много време. И като се гледам в огледалото на помпен и релефен, това ме мотивира. А доколкото ако, например, правих типичната тренировка за дърпащи или за бутащи, това нямаше да е случая. Да, пак ще се напомпа, но друго е да отидеш и да си напомпиш раменете и ръцете. Сега ще си направя да ям. Часа е 2. Бях си приготвил месото още в Пазарджик и си го донесах тук, защото знаех, че първите дни ще ми е малко трудно да си набавям нужните неща. Сега минах и си взех няколко неща и ще видя какво ще забъркам. И това ще е храненето. Тук имам 3 лаваши от розовите, които са квадратни. 610 грама свинско контрафиле. 100 грама маруля и 480 грама домати. И 2 големи зелени ябълки, които все още не съм премерил. Но ще ги взям и двете и... Тук имам дерби малина. Това ще е хранене номер 2 сутринта. Изядах един протеинов бар, така че това ще е второто ми хранене и най-вероятно ще имам трето, което ще е последното и то ще е точно преди лягане. Та сега ще ви покажа апартамента. Аз лично съм много доволен. Това беше единствения апартамент, който видях. Буквално видях обявата, звъннах на агента. Оговорихме си среща, дойдох, апартаментът беше също като снимките и директно го капарирах. Не съм обикалял множество апартаменти и накрая да избера най-добрия. Просто не ми се занимава, не мисля, че си заслужава. Защото аз трябва да идвам тук, да речем 1, 2, 3, 4 дни да гледам апартаменти, което са разноски. И най-важното, щях да изгуба време. Времето е най-ценното нещо на този свят и със всеки ден се убеждавам се повече и повече. Та, това е входната врата. Тук имаме портманто и естествено имаме огледало. Ето виждате ме тук с камерата. Та, тук съм си оставил нали, нещата. Тук имам маратонки. Та, тук е портмантото. От тук преминаваме към хола, да, средната част на апартамента. Тук е масичката и диванчето, това ми е компютърът, на който ще работя, т.е. това ще ми е работното място. Там имам прахосмокачка и ето тук е телевизора. Тук имаме конвектор, защото нямам климатик. И това е кухнята, предполагам. Тук имам чините, които използвах сега. Едно много мъжко кантарче. Да, цвета е много мъжки. Кафе машина. Малко е тясно, да, много е тясно тук. Наистина, ако имах... В смисъл, единственото ми оплакване е, че просто тук няма достатъчно пространство. Тук ми е хладилника. Паралнята. Тук имам печка и още шкафове. Това е коша за пране. Тук съм си наредил някои неща, включително протеиновите барове. Банята е страхотна. Аз лично съм много капризен, когато става въпрос за тоалетни бани, но както виждате всичко свети, там имам гелове и тук имаме едно огледалце, където можем да се стягаме. Така. И това ми е леглото. Там имам една свещ,
От другата страна имам още една свещ. Свещите имат мирис и просто допринасят за по-приятна обстановка. Тук ми е сушилника, на който имам маратонки. Това е статива, с който снимах сутринта. И там отстрани съм си наредил като цяло техниката. Там отгоре имам и ютия. Това е апартамента, малък е, води се студио, едностаен, не знам как е на български. Но ми стига за момента. Възнамерях да си взема по-голям апартамент, но просто на този етап не си заслужава парите. Ако видя, че всичко върви както планувам, ще си взема нов апартамент, но първоначално не исках да се цяло да харча прекалено много пари. Сега трябва да отида до Миро, с който снимах преди няколко седмици. Мисля, че видеото беше заглавено първи ми цикъл, беше сунадрен. За да взема отвърка от него, да мога да си завия краката на телевизора. Тъмън, взех отвърките, ето ги тук. И мислех да снимам с Миро, да го питам как върви цикъла и така нататък, но той е заед. И се разбрахме след 2 дни да се видим и тогава ще снимаме и той ще подели ни как върви всичко до момента. Трафика тук в София е нещо, с което много трудно ще свикна. Идвам от малък град, където нямаме трафик. Ако има трафик е между 5 и 6 часа, да речем. Например, сега ми отне 10 минути да стигна до Мирал и през целия път треперях. Просто не съм свикнал на подобен трафик и просто начина, по който шофират хората тук. Сега ще се прибирам към къщи да си оправя телевизора и ще започвам да обработвам видеото. А вече съм обратно вкъщи, сега ще оправя телевизора набързо. Так, както виждате, успях да ги завинтия ето толкова с един нож, но все още е паянтаво. И докато телевизора беше там, се местеше нагоре-надолу и постоянно ме беше страх да ми би да падне, но сега ще ги завинтия както трябва. Едното е готово, сега другото. Време е за последното хранене, което ще бъде ето този протеинов бар. Възнамерявах да си сготвя малко пилешко, да си купя още зеленчуци, но така или иначе ще си легна гладен, поне да изям нещо вкусно. Имам още малко работа и след като привърша ще си пусна някакъв филм да гледам и ще лягам да спа. Така че ще сложа край на влога тук. Надявам се ви е било интересно. Забравяйте да се абонирате за канала и да ме последвате в Instagram, който ще е в един от двата ъгъла. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.